Чакай, не се държа. Вика, не се държа. Много е хубаво. Едно камъче и... Той вече се прави колегата. Наляво, момчета, наляво! Мале, как си спързавам? Отвратително е. Гледай, най-дългия меню, брат. Той е тъмно. Чаче пак ще ми поставя каква. Давай, ако нещо се чуе. Я е тук и опани. Опания. Опале! Това е ужасно. Майко, не как се чува. Аз не съм карал от много време и ония ден направих. Нещо такова. Such a great idea, buddy. Няма да говоря. Директно ще действа. Много интересно. Не сме ние. Не сме ние. Не сте вие. Не, тия на синьото са. Те, които са на синьото. Вие не бяхте ли на синьото са? Не, ама другите го направих. Какво? Какво? Почваме по. Добър ден, хора, днес ще правим мизерии в кенефите на Ринг Мол. Вие какво да ти кажеш по темата? Мяу. Аз не мога прескоча. Ти се покорем. Ще умреш? Няма кажи, бе. Шкурук ли си? Няма да падне. Аз е нормално, бе. Дай да те науча, виж как се прави. Бат, добре. Заключили го? Да, бе. Топло. Не е много топло. Топло. Студено. Мали, замръзваш. Студено. Много студено. Там е студено, не търси там. Ти не си ли играл на топло и студено, е? Средно топло. Колеги. Горе-долу. Тука? Топло там. Не, студено. Топло. Студено. Студено, топло. Браво! Горещо! На Грегори клещите. Тя действа. Събира си инструментариума. Големия ремонт е приключен. И Грег сега ще ми рони калници. Да, Грег ще рони калници. Ей, човек! Тръбата за крик. Колко бъде, как съм зад тебе 4 щица. 4 щица? Да. Имам си една. Ти ли ще казваш? Да, ще кажа. Ужас. Ап. Грег ще сме на тандеми. О, да. 90-ката, нали? Не, 4 щица. Не, аз да... Моята? Коя е твоята? Тази седя там с белите статове. Тази с оригиналните ни номера. Ей, човек, карето! Парче от карето. Еми, Доминик карето май се тръгне. Не бе, чакай. Има нещо в кората, бе, Аз съм брат. го казал още когато. И ще го казах, бъде виж ли защо? Това е ценно, да. Така, какво мислиме? Топло студено мислим. За? Да. О, аз не Има знам. опции. Какъв е Грег Куеста? Не знам за какво. Грег да пали колата и ще разбере. Какъв е Грег Куеста? На скорост. Да, скорости. Ще убиеш някой от прелима. Има хора. Какво му замаля? Ти
Знаеш, че това е за да си оставиш цигарата тук. Да, бе, гледай. Яла го тикток. Не. Помни? Тия мръсан. Това е моята пила. Какво? Ще кара ли този автомобил? А ключа ми къде е? Айде се пали. Няма ли ще запалим? Ай, запали! Там? Миро! Хайде! Айде, момчи! Айде, бате, отиваме на дрифта! Стери, бе, стери! Дай пак! Дай пак! Дай, бе! Пак, бе! Дай ми ключ. Дай ми ключ да го набере тук. Това. Дано този не е за във вас. Най-вероятно е за вас. А не, той има лайсно надолу, чакай. Не, тя не се тръпа. По-скоро... От това се баща. Ти ме разбираш. Да, съм запознат с тематиките. Трябва да съм мръднал от някъде. Просто е като на ключ. Или просто палчето. Болчива. Палче. Не кажи, че има болче. Не, няма. Аз помня. Така. Я да ги видим тези фабрични джакпоинтове. О, да, за генерация, за гърнето. Тези фабрични джакпоинтове. Мене ме кефа между другото, я ще гърне. То така е по сервизна книжка по принцип. Да. Значи, ако бурята не опре тук в бронята и не я спука лекенко така, колата не е вдигната. Колата е топ. Едно бабея кара да църквате само. Да църквате и да ходи да си вземе пенсията от почтата. Автомобила е каран само до 2000 оборота. Трябва да видим другия фабричен джакпоинт къде е? По-забавно. Да решим другия фабричен джакпоинт. Тук ми харесва, ма. Добре, колата тръгна. Гледай, искам да гледаш първата ми. Няма да къде на правната гина? Добре, какво? Сто път ме пада. Кога се спирай блоски? Оп, айде! Амортисьора е Bluetooth. Честито. Колата е топ. Тя е мечена. Да, където което смених преди 20 минути е гръмнал отново. Няма проблеми, където са консумативи, не се притеснявай. Здравейте, приятели! Днес се намираме в Железница. Събрали сме се бая коли. Ще има дрифт. Ще караме. Не, Ще караме. дрифт. Тук малко му зареждат момчетата. Избрали сме которите. Ето. Това си е полос. Това си е всичко. Това си е всичко, да. За да имаме подкрепление от една панамера. И живота е хубав. Нали? Живота е хубав, ние сме на дрифта. Ние сме на дрифта. Ние сме на Браво, дрифта. шлюп. Грег продължава да кара, въпреки че колата е онодена. Виждаме Той е Грег важен, как шофьора продължава не е да кара. важна Той е колата. важен, шофьора не е, да. Той е важен, той е важен. Грег е важен. Добре, имаме едно Divo 18 ES. Едно Divo 18 ES. Един истински Mazda пикап, който ще ги събира после и най-надежното возило. Шкондър Фабиан, 1.4 тръгва да избита. Тръгва да И излита. Шлю, който ще бута колите, когато става напечено. като викам да обърнеш направо тук и там да застанеш. Глупости ти болен ли си, бе, брат? Леко съм Ти настинал. настинал ли си, бе? Леко съм Какви настинал. ръкавици, бе, да не ти е студено? Да, не ми е студен.
Мъглата става все по-зле и по-зле. Не, вече не се вижда и пътя. Ние не може да видим колите отпред. Павлов има две неща, големи топки и малък мозък. Значи, Тук сме на дрифта. В момента констатираме, че трябва да спрем за бърз брифинг. Всички автомобили са повредени. Хората снимат визилата. Положението е чок визел. Има една, която по принцип е спряна от движение. Аз виждам само, нека проверим колега. Виждам само тъмно-зелено Рено Лагуна. Би! Давай! Тъмно-зелено Рено Лагуна. Рено Лагуна. Ей, той се кара. Нека да видим. Виждаме всички спорни филтри. Ей, Да, аз просто. Тук сме с Мимо. Добър вечер. Добре, Павлов. Аре го там на широкото, аз съм мислял на широкото. Нема дрифт. Нема дрифт. Дрифтаджиите. Майката ни е пак. Си има курва дрифтажа, батинка. Павлов на флик. На флик! Правилно, правилно. Павлов я фърля пак на флик. Павлов кара. Павлов е на вратите и Павлов се увъртя. Пълна излагация.